Емилия Дякова, началник отдел паспортизация и регистрация строежи на дирекция инженерна инфраструктура и благоустрояване към община Варна, има отговорната задача тази сутрин в нашето студио да разясни всичко около техническите паспорти на съществуващите строежи, както уточнихме с нея преди малко, на тези, които са преди 2007 година, защото знаете, че е задължително всяка една сграда да има технически паспорт. Добро утро, госпожо Дякова. Добро утро и на всички ваши зрители. Темата за паспортите не е от днес, не е от вчера, тя е от много години, от 2006 година, когато влезе в, когато беше издаден на наредбата, наредба 5 за изготвяне на технически паспорти, влязла в сила от 2007 година. Първо да кажем няколко думи какво представлява техническия паспорт. Това е един документ, който трябва да съдържа всички характеристики на сградата. Технически характеристики, архитектурни, като площи, характеристики на сеизмично осигуряване, за земната основа, сертификати на материали, които са използвани при изграждането на сградата. Мерки за безопасното експлоатиране на сградата и предписания, ако има нещо, което трябва да се оправя, да се поправя. Не на последно място и енергийни характеристики на сградата. Хващам се веднага за думите ви, сертификати за материалите, които са използвани. Ако сградата наистина е много стара, едва ли такива документи са запазени? Какво се случва в този случай? Облагодетелстване са сгради, строени след 1999 година, защото тогава бяха завишени строителните изисквания, контрола по строителството и изискванията бяха спазвани и има някаква документация техническа и строителна. Но за сгради, които са изградени преди 99-та година. Много от фирмите вече не са, няма ги, да, не съществуват и няма съответно и документация. Затова за строежи, за сгради, строени преди 1999 година, е необходимо едно възстановяване на проектната документация в смисъл едно архитектурно заснимане, пълно архитектурно заснимане и обследвания по всички специалности, като започнем от конструкция, инсталации, осигуреност, за да може да се получи пълна представа за състоянието на сградата, каквато е целта, нали, на един паспорт. Така че един паспорт започва, създаването на един паспорт започва с договор между собствениците и фирма, която да извърши обследване. С обследване за всички характеристики на сградата. Това обследване завършва с един доклад от обследването, в който има и предписания за по-нататъчното експлоатиране и срокове, понякога са заложени срокове за извършване на ремонти, необходими, неотложни ремонти. Тези условия и срокове задължителни ли са за собствениците в сградата? Да. И какви са последствията, ако не ги спазят? Значи, всеки собственик трябва да поддържа жилището си и имота си в едно добро състояние, което да не застрашава сигурността на останалите, жители, са собственици в сградата, защото за строежите първа, втора, трета категория, това са предимно със собствени имоти, това са имоти, това са обекти със собственици, с много собственици. Да. И не е нормално някой да се извършва нерегламентирани ремонти за сметка на сигурността, безопасността и спокойствието на останалите свои съседи. Да, но вие знаете, че има сгради в, не само в Варна, но в момента говорим за Варна, които наистина изглеждат ужасно и то не е само до естетичния облик на сградата, а не е безопасно. И
Има ли санкции в тези случаи, ако има предписание, че наистина трябва да бъде направен ремонт, било то саниране или нещо друго на сградата и то не бъде свършено? Има ли, носят ли някаква отговорност? Закона за собствеността описва абсолютно всички задължения на собствениците на сгради и съответно санкциите. Те са регламентирани в Закона за собствеността. Отново за друга ваша дума се хващам. Първа, втора, трета категория, пет категории мисля, че бяха. Шест са категориите в зависимост от степента им на значимост и от характеристиките им. Първа категория е най-отговорната, с най-големи, с най-завишени критерии. Тук като шеста категория строежи, това са строежи, за които дори не е необходимо въвеждане в експлоатация и някаква строителна документация. Те не подлежат на паспортизация. Например? Например, стопански постройки. Или... Те са описани в съответните членове в Закона за устройство на територията и в наредба 5. Те кореспондират, те са свързани всъщност наредбите. Както и Закона за собствеността, за етажната собственост. Сега бих искала да кажа нещо характерно за Варна. Налице са много сгради, които са и паметници на културата. При новото, след 2013 година, след актуализиране на наредба 5 за техническите паспорти и след удължаване на срока за изготвянето им и за регистрирането им. Новото е, че паспорти на сгради, паметници на културата и на архитектурата би следвало да се съгласуват с Министерството на културата и след регистрирането на тия паспорти задължение на собственика е да завери един регистриран паспорт и освен в агенцията по кадастъра да бъде внесен и в Министерството на културата едно такова копие, заверено копие от паспорта. Добре, ние сега говорим за тези неща, обаче съм сигурна, че много варненци нямат възможност точно в този момент да гледат предаването ни, за да им бъде ясно какви са стъпките, които трябва да предприемат като собственици на част от сградата, в която живеят. Откъде могат да получат информация? Наясно ли са според вас какви са стъпките или обръщайки се към някоя фирма, която ще направи това обследване, те ще им разяснят? Кампанията за напомняне за срока, крайния срок за регистриране на паспорти на сгради първа, втора и трета категория започна още от декември миналата година, 2013 година. Сега просто Община Варна в сайта си публикува една прес-информация, с която даваме информация на гражданите, че могат да се обръщат към районните администрации, за, ако се съмняват в категорията на сградата си, за подпомагане на, за разясняване категоризацията. Защото ни започнахме темата за сроковете, да, за четвърта категория сгради, които са малко по-ниски жилищни сгради. Срока е 31 декември 2016 година, а за пета категория е 31 декември 2018 година. Така че разяснителна кампания отново ще има в годишния срок, както е предвидено в закона, преди настъпване на събитието. Сега, ако има сгради, собствениците на които не направят паспорти до 31, не регистрират паспорти до 31 декември 2014 година, тогава кмета на община Варна на базата на обществена поръчка ще възлага изготвянето на такива паспорти за всички сгради, но тогава вземането ще го възлага за сметка на собствениците. Да. И тогава собственика няма да има възможност да избира фирмата, която да му извърши обследването, доклада за от обследването. Ще бъде фирмата, спечелила обществената поръчка. Поръчката, да. Mm-hmm.
какво щях да ви питам. Да, какво е необходимо да направят за самия технически паспорт фирмите? В смисъл, колко време им отнема, за да изготвят един технически паспорт? Това е въпрос на организация на фирмата и въпрос на наличие на документи. Бих искала да кажа, че всяка фирма, лицензирана за строителен, упражняваща строителен надзор, има специалисти, които са в състояние да извършат качествено обследване и съответно да изготвят техническия паспорт. Достатъчен брой фирми има и собствениците могат да се избират и да възлагат съответно на фирмата, която им, която преценят за най-добре. Не искам да забравим още нещо. Не говорим само за сгради, за строежи, в смисъла на сгради. Не трябва да забравим и инфраструктурните обекти. Това са на енергопро обекти, на ВИК, на БТК и на всички други експлоатационни дружества. Това са и съоръжения хидротехнически. Строеж е едно широко обхватно понятие, което включва и съоръжения, сгради и съоръжения. Те също така, имат ангажимента също, за тези технически в зависимост паспорти. От категоризацията, също подлежат на паспортизация, на изготвяне на паспорт и регистрирането му. Мислите ли, че ще се случат нещата с изготвянето и регистрирането на техническите паспорти в сроковете, които са определени? Достатъчно време ли има според вас за извършването на това? Времето беше удължено през 2013 година, така че беше достатъчно, но до 31 декември смятам, че също не е малко времето. И пак казвам, зависи от това дали имат необходимите документи. Какво следва да се прави? Дали сградата от един оглед е компрометирана, следва ли да се правят предписания, пълно обследване, следва ли да се прави по различните специалности? Ако пък има някакви документи, това е добре дошло, много по-лесно и по-бързо. Биха се систематизирали, биха се представили във вид на паспорт. Да. Сега остава на всички да стискат палци, особено които живеят в малко по-стари сгради, да не им липсват документи, за да не се налага наново да се правят всички тези обследвания, изследвания и каквото там е необходимо да се прави, за да се изготвят наново всъщност. Нали така разбрах, че трябва да се изготвят наново, ако ги няма сертификат? Възстановява се част от досието на един строеж. Част, защото не може всичко, не може... Но ако следва пълно обследване, да, повече време, по-трудоемко е, но пак зависи от състоянието на сградния фонд. Скъпоструваща дейност ли е това? Без да назоваваме точни цифри. Не мога да коментирам. Това е въпрос на договаряне, въпрос на преценка на колегите, които извършват огледа и съответно офертират работата, която сметат да направят. Къде се регистрират след това тези технически паспорти? И как? Техническите паспорти първо се изготвят в два екземпляра на хартиен носител и един на магнитен носител. Регистрират се по местонахождение на строежа, като единия хартиен носител остава в и магнитния носител остават в администрацията, която е следвало да издаде разрешението за строеж, или на мястото, на което или където се намира всъщност строежа, а другия паспорт се връща регистриран на представителя на етажната собственост или на възложителя. Като това щяхме да пропуснем, бих искала да кажа, че това не е една самоцел. Паспорта като документ не е самоцел. Той постоянно се развива. С всяка промяна, целта е всяка промяна да бъде отразена в него, за да дава лицето на сградата във всеки един момент, да дава състоянието, истинското състояние на сградата, в която живеем, във всеки един момент. И друго, което е също много важно, че по закон не би следвало сгради да се продават
и да се наемат без наличието на технически паспорт. А веднъж изготвен не е нужно след време да се прави пак? Не, той просто се актуализира. Добавят се неща, които се правят. Да, но не е нужно да се прави наново някакво обследване. Не, а задължение, ако няма съответно. Обследване може всеки собственик по всяко време да си възложи и да иска. Да, но като задължение е друго. Но като задължение за паспорт, не, то веднъж е направено обследването. И след това се... Да, разбрах. Мисля, че темата така или иначе е, как да кажа, сложна е материята за хора, които не са запознати с тези неща. Но пък, уважаеми зрители, има служители на дирекция инженерна инфраструктура, има информация на сайта на община Варна, откъдето можете да получите тази информация. Има и консултантски фирми много, които също са запознати, които могат също да оказват съдействие и да разясняват изготвянето на правата по-подробно, по-обхватно, какво да се, какво се изисква от самите собственици да предоставят. И ако не го предоставят, какво следва да бъде направено, за да ги има документите, за да може да се изготви един паспорт. Благодаря ви за този разговор, госпожо Дякова. Надявам всичко да бъде наред и този път сроковете да бъдат спазени така както трябва, защото времето е достатъчно. След като го има в нормативната уредба, значи трябва да бъде направено и затова трябва да се организирате като собственици, съсобственици на строежи, сгради или каквото и да било там друго, инфраструктурни обекти. Да. Пожелавам успешна работа на вас и на колегите ви от дирекцията. Благодаря. На вас също.